в които шофира с над 260 км в час. Катрин Йорданова, известна като Мис Силикон, беше арестувана за шофиране след употреба на кокаин. И още в един от клиповете си жената е в автомобил с стикер на Народното събрание. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепя. На леглото ще фърля, за вратлето ще ги без тебе няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепя. На леглото ще фърля, за вратлето ще ги без тебе няма да повторя, направо ще потретя. Скикав съм готин, ма курва направо цепя. Всичките си грици за циците ще въгебя. Коми лафиш рапър, не мога да зацепя, ма стукачо брадата ще те разцепя. Тя иска гучета, уибета и чанти. Влиза с вратите, Митрев не призна панти. Съм тим чуи бенери, тука няма аванти. Мен матачиш като ганджа, ти носиш иранци. Скъпшени кучки в мен, точно като нищи. И всеки вика дома види да ми да 10G. Няма никога да имаш песенка 4G. И шматка коленичи, после мълчи. И законите пред галя, бе няма да погаля. Вчера чукахме я галя, ма минахме и през валя. Шматки ти ги баля, в джоба ми цяла баля. Бензина ти фърля, ми ще запаля. Аз съм най-добре, дай да загениме. После на леглото, ма курво, дай да се дъниме. Топа на България, само да се напъниме. На банката е викаме маниме. Като Фойд ме и Уидър Митрев тим е мани тим. Само да вляза в трака и ще въуби. Това ни ти мяза, бе, кака дай да се напим. Трака по така и ще въразбим. Митрев е непобедим, мрази много чалкари. Ако ми върнеш ермаша марш ще запари. Нозата ми пари с хари, браче да лари. Влизам в клуба, hands up everybody. Хейтъри ма мразят, ама сте им казал кът ма видят да се пазят. Митрев тим ги газят. Искате се курви с палки да ма налазят. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепя. На леглото ще фърля, за вратлето ще ги без тебе няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепя. На леглото ще фърля, за вратлето ще ги без тебе няма да повторя, направо ще потретя. Катрин, шмъркала ли си кокаин? Катрин, шмъркала ли си кокаин? Защо шофираш под въздействието на наркотици? Защо беше задържана? Младост.